А четвъртия беше по-малкият и брат. Не ме питайте откъде знам, защото после след тази случка моят приятел ми разказа кой беше кой за това. А, и ето, те идват, това беше през нощта. Те идват и казват, ей, какво правите? И аз казвам, приятел ми по име, няма да му казвам името, но хайде да го речем Макс. И аз казвам на Макс, Макс, ти какво тук правиш? Прави, и кое е това? И той казва, вече се интересуваш. Те да сме. Това нещо означава качета. И аз казвам, с тебе никога в живота си. И той каза, защо тогава питаш кое е това? Сега че съм гачен. И аз му казвам, я бейкай бе, я бейка и през това нещо Дарина ме прекъсва и казвам, ей вие, няма да я пипате, иначе ще дойда при вас вкъщите и ще ви убия. Тя, примерно, знаеше целия град. Дари, ако ме гледаш, и ако сега говоря лъжа, имам още една приятелка Дарина. Тя живее примерно в същия блок. Не, тя живее в друг блок. В 20. Не, тя не живее в 20. Вече забравих в кой блок тя живее. Няма нищо. И тя казва, ей, вие, но тя не се казва Дари. Беше. Няма да й казваме името. Ще й казваме, че се казва Маша. Ще се казва Маша. Да, това е руско име и какво. Няма нищо. Катя също е. И Ева. Ще се казва и Ева казва, ей вие, какво я пипате? Ако сега не се махнете от нея, ще дойдете при бащите ми, при майка ви, при майките ви, а при тебе ще само при майка ти ще дойда. И ще им кажа какво вие тук правите. Пъти с мене всичко ще потвърдим. И така ги гледаше. Като е така съм уча. Разбрахте ли ме? Е така примерно ги гледаше. Разбрахте ли ме? Е така се говориш много силно и много грубо. Аз направо. И да, искам да ви кажа да нещо. Някой просто обожава този кепчук. Аз го мразя. Ще бъде